назови някоя социална мрежа. Ако каза TikTok, си елиминиран още преди да сме започнали. Не казвай същото нещо като мен или си вън от играта. Натисни 2 пъти по екрана, за да започнеш. Втори въпрос, задръж коментар бутона и избери едно от емоджитата. Ако избра това емоджи, си вън от играта. Трети въпрос, кой от тези готини нинджа спинери би избрал? Аз избирам сребърния метален спинер, ако ти избра сребърния, си елиминиран от играта. Ако искаш и ти такъв як спинер, влез в линка в биото ни и се възползвай от нашата Хелоуин промоция, но побързай, остават последни бройки. Четвърти въпрос, избери марка обувки. Ако избра Adidas, трябва да напуснеш играта. Последен въпрос, невъзможно ниво. Избери един от двата квизи държателя. Аз избирам този